Здравейте, приятели! Днес ще говорим за втората стъпка от 8-те стъпки към успеха – решимост и решение. Ако вече сте си поставили мечта и цел, със сигурност сърцето ви бие бързо и ви обзема желанието. Хайде да започнем! Но, приятели, преди да започнете, има нещо абсолютно необходимо. Това е решението. Начало без решение е като тръгване без подготовка. А такова тръгване не стига далеч. Днес ще говорим за решимост и решение, т.е. за настроението на сърцето, което е абсолютно необходимо за успех. Първото решение, което трябва да вземем, е следното. Аз държа юздите на живота си. Този, който е решил да започне с атоми, е именно самият аз. Щом решението е мое, няма причина да се колебая по чужди думи или погледи. Спонсорите и партньорите със сигурност са важни, но движещата сила на този бизнес трябва винаги да бъде самият аз. Ако нямаме проактивно мислене, дори при малки трудности започваме да обвиняваме другите. Спонсорът ми е слаб. Нямам страстни партньори. В нашия район няма достатъчно продукти. Но ние трябва да знаем. По-важна от обстоятелствата е нашата вътрешна нагласа. Дори неблагоприятните условия могат да се превърнат във възможност да станем по-силни лидери. Необходима е силна решимост. Ще преодолея всичко със собствените си сили. Второто решение е: ще реагирам позитивно при всякакви обстоятелства. По пътя на бизнеса неизбежно ще срещнем нежелани ситуации. Ако при всяко препятствие излъчваме негативизъм, дори без да осъзнаваме, ние сами подкопаваме собствения си бизнес. Особено в атоми, където бизнесът е изграден чрез копиране. Нашето отношение, начин на говорене и енергия директно се предават на нашите партньори. Нашият негативизъм създава негативен екип и в крайна сметка води до разпад. Затова, още преди да започнем бизнеса, трябва да си обещаем. Ще търся решения, а не ще се оплаквам. Проблемите могат да бъдат инструменти за растеж на екипа. Как ще използваме тези инструменти, зависи изцяло от нашата нагласа. Третото решение е най-реалистичното и същевременно най-важното – решението да платите цената. Атоми е невероятна възможност. Не се изискват специални знания, богатство или опит, всеки има шанс да успее. Но има едно нещо, което всички трябва да дадат – време и усилия. Времето е ресурс, даден на всички поравно, а усилията зависят само от собствената ни воля. Затова трябва да се запитате: колко време и усилия сте готови да вложите в атоми? Подходът ви към времето трябва напълно да се промени. Ако се отнасяте към бизнеса като към хоби, когато имате свободно време, няма как да постигнете голям успех. Законът за 10 000 часа важи напълно и за атоми. Ако искате голям успех тук, трябва да промените начина си на живот. Концентрация на времето, мобилизация на усилията – това е пътят. Сега е момента да преминем от решение в сърцето към решение на хартия. С какво отношение ще подхождам към този бизнес? Кои негативни думи ще изключа от речника си? От кои навици съм готов да се откажа? Запишете ги в бележника си. Това решение ще стане вашият личен стандарт и ще бъде компасът, който ще ви води напред. Приятели, няма успех без решение. Има ли решение, има и постоянство. Има ли постоянство, има и промяна. Днес ви пожелавам да вземете своето истинско решение. Очаквам ви в следващото видео, където ще продължим към следващата стъпка към успеха. Не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате и да включите известията. Благодаря ви!